Мислиш, че ако дадеш имота си на всички брокери, ще го продадеш по-бързо? Истината е точно обратно. Много продавачи смятат, че ако повече брокери предлагат имота им, това ще увеличи шансовете им за продажба. Но реално се случва следното. Имота се публикува на различни цени, създава недоверие и объркване у купувачите. Няма ясен човек, който да защитава интереса на собственика. Ексклузивният договор не е ограничение, а контрол. Един човек, който носи отговорност. Една стратегия, една цена, един бранд. Комуникацията е ясна, а имиджът професионален. Не бъркайте ексклузивността с ограничения. Това е като да имаш личен лекар за имота си. Някой, който следи всичко, отговаря за резултата и защитава интереса ви.